хубави великденски кораби съм изтекала, как къщата съм си подредила, яйца нашарила. Тихо, тихо, майнето, не виждаш ли, че пристига внучето, а покрай него къщната си работа не мога да погледна. Ех, Радо, и аз бях тъй като те, откакто внучето ми е в ОДЗ Коледар, че имам време за всичко. Усещам тръпка и разсаля се змията и всичко да ми видимо в ръце. Те се заровя в недрата и възкръсва за живота и за слънцето. Лазаров ден, Цветница, Великден, и ни от най-хубавите веселски вранци, които изхвалиха. Галопна и гулка, птитна градина и като ми гулка, а гулка говореше, дошъл този ден, Лазаров ден. Павък се таблет кошак и филм се бе кръгъл. Лазарова весело води и живой ме води. Всяка лума пее, поясно от дома на трева и шума. Пролета е вече при върбите и си свиваме винче от тях. И кичим се покрай реките с весело и безгрижен смях. Глас на Лазар на света ми шива, песента на къщите звънци, че дошла е пролет нова жива, ще се сбъднат нашите мечти. Припкат лазърки в тревите, припкат лазърки в тревите, с боси пъргави нозе, най-малки те спред момите бият лазърско хорце. Припкат лазърки в тревите, цветница до тях стои, с върба му коче в ръка, всеки гледа да дари. Що ми е мило и драго, ще е пролет пукнала, извил се ясно небе, изгрял животворно слънце, па изкохнал високо и подкачил своята работа. Всичко зелено влече, а реките с вода да изпълни. Разлиси се гори и дъбрави, завлени ваки агънца. Да ти е драго да гледаш, да се не да гледаш. Да ти е мило да слушаш, да се не слушаш. Тих пролетен ветрец плува хвали и разнася аромата на цъфнали овоски. От земята дъха топла пара, всички се събуждат за нов живот, а лазерките ще постъпят бавно, тържествено, като подвижна пъстра китка, а те ще влязат във всяка къща, във всеки дом. Разбитай само дворове, се са ти дойда стано гостове. Нареждай стано столове, се са ти дойда стано лаза.
ще дойдат, нас да лазаруват. Чувате ли? Пеят при реката, да се приготви Лидия да ги посеща. Хайде, деца, сядайте, че сега ще дойдат лазарите. Какъв е хубав пролетния празник Лазаров ден. Помня го от мама и баба, и аз съм била лазарка. Като облека китната премяна и мама ми в Никитка припаше пристилка, че видим хубаво сядаш да ми играе. Хиква, чуда се песента им. Отваряйте, че ще по-зранежат палки по-дълги. Bye.
Я момата ходете, я момъка женете. Лазърците, киците, тухните иде за мама, да ме гледа весел като ласна голяма. Антошки да пеят от хубави и добри боби. Давам ви бял яйчите, бойдиците го жълто, много здрави тази година и берекет голям да има. Това нека е червено да буди и да яде. А това нека е зелено да цъфти и да пее. Благодарим, че стопанки, както са били лицата, тъй да са здрави децата, да са пъли кошачи, сагат са и ядат с качета и телета. Да бъде благословена питата, родена от златното жито. Тазната ни земя да сте живи и здрави стопани, много здраве и берекет на тази къща. Вийте се ви ластърки да се вият кошери по два, по три на едно, по крушови клони, по лозови огради. Жълтото цвете цъфтеше, цъфтеше, жълтото цвете цъфтеше, цъфтеше, добро ли добро, добранки, добранки, добро ли добро, добранки, добранки, помни ми даха на браха, помни ми даха на браха, добро ли добро, добранки, добранки, добро ли добро, добранки, добранки. А паричките ядайте котлето да ги пусна. Благодарим ти, стопанки, колкото парички в котлето, толкова с берекет на тази къща. От водата на ръцете, на агънцата в косалата,
На ръсете, на лозница, на тревица, на невена и на кюма, на добитък, на овчици с полави лазерки, че и тази година не подминахте дома ни. Останете си за здраве, хайде душки да въврим, че и други